vezes prato-lhe às empresas, onde e depois já não sei se as mais de X se tivesse por este episódio. Portanto, aqui temos que ver uma foto. Так, знаете, аз съм пред Сърстан Гори и така. Продължаваме, тук му продължа ход и 2000, не знам къде точно се продължа. Едно работа от Палерово се правим. Това е за един рум. Това е тук. Така малко остава. Повършвам. Така без битка, ако се изглепя, това не устрява доста. Така сега точно направя църква. Да, съм добра, но отчаям към зле отново. Като ще искам търговски канал. Информация с територията. Сега е едно примеря, ако ми приема ще си ясно. Така сега... А те сте ще се заразих, но беше за добре. Топ папа, ще помесо така. Така, сега... Там нищо не сяло, да е? Не. Аз си носа ти пускаш от това. Така, сега ще стана тук. Не знам, че имам проблем с главците. Друго. Така, ще хвана с вице, с тях ход. И тя ще хвара в мен, не знам, че няма да става. И сега няма да продава се по-провала. Бутонците вече много навътре в папата. Сега нас вече излезнахме. И хим, тюб, колкт. И тя все пак ще бъдат ни унищожени. Точно така, бъдат унищожени. Добре. Не ползвам, когато е искал папата. Така, направих тук църква, ще кажа, че направя почта. Така, ще доставя. Ето си тук и тук се намираше. Така, тук още ще остава 30%. Ще го достава така, не знам малко. Защо не е лесна кампанията на Сърсия? Нека с две парченца, защото като ги издеш пак. Ай. Извини, направо. Да си го си там в купляване. Добре, чай са не трябва. Сърни колко също направи чайче. Издеш ти, защото имаш три парчета, но викам нека. Като го издеш това, да не стъкам. Ами ги яш. Просто ще отвърна. С мен и тази, да е. Тя не е много маленка. Да, да, да. Тя е едната много грама. Ай, почай да лиш. Ако е тези, ако съм върти, ти се измива. Добре. Ай, да. Е, да се да. Ай, се да не. Ай, да. Така, само сега прокучвам. Само да... Мам търговия. Готов. Това е задачата. Само тук да построя нещата и се махам. Чувам кекс. Така, тук започвам с
Тук в фермен. Добре. Когато в града ще го таковам. Тук ще се препризувам. Да, за да е интересен.